Днес ще ви представим спорт, който пропуснахме, но не сме забравили. Следва една от най-аристократичните и древни дисциплини. Единственият олимпийски спорт, в който две сили и два интелекта се обединяват в едно, за да постигнат заедно победата. Дами и господа, на вашето внимание е конната езда. Много искам да разбера за едно чувство, което аз никога няма да изпитам, но какво е това ти да си на състезание? Ами всеки път на състезание да си винаги ще има да си притеснен и колкото повече ходиш на състезание, толкова повече свикваш. Толкова повече не се притесняваш. Да. Да. Ая, ти как изгради връзката с така своя любим кон? Доверието между вас как се изгради? Аз идвам 6 пъти в седмицата да тренирам, съответно съм доста често при тях и реално с времето така се получи, че се сближихме доста и изградихме връзката, която имаме в момента. 6 пъти седмично, по колко часа дневно? Различно, в случая ходим на училище, тъй че се случва преди училище, примерно 4-5 часа отделям тук. Добре, Сияна може да ни каже сега как протича една тренировка на един професионален състезател. Всяка различна дисциплина има различен метод в тренировките. Аз тренирам обеска и във всяка тренировка в началото коня трябва да се загрее. Започваме с 10 минути ходом, това е един от алюрите на коня, след което продължаваме с 15-20 минути тръс и чак тогава вече може да вдигнем галоп. Да. И след това вече хората, които скача, започват да правят подготовки за скоците и да подскачат. Чефо, ти сега видя най-представителната част от нашия спорт. Но аз предлагам да влезнем вътре и да ти покажа всъщност как се грижим за кончетата, как ги решим, как ги мием, всичко. Супер, айде, аз малко ще пореша и ще помия кончета. Ая, наблюдавам тук супер отблизо грижата за конете. Така, обясни ми горе-долу, откъде се почва, през какво се минава. Значи, преди езда ги изчистваме хубаво. Сваляме пърха от тях, решим им гривите, опашките. Цялостно почистване, виждам. Да, чистим копитата. В случая тази кобила е изяздена и вече краката ѝ се измиват с вода, за да падне пясък. Тук да няма някакви контузии, че нещо го превързвате. Не. Слагат му бинтове, защото всъщност това държи сухожилията му и да не се удря в случай, че се изнерви в бокса или нещо се случи. Да. По-безопасно. Добре, тук виждам някакви интересни машини над този кон. Тези какво са? Това е солариума, така изсъхват по-бързо. Топличко да им пуснем. Да. Можем ли да го цъкнем да видя как ще светне или да не прегрее нещо само? Не, всъщност той, както можеш да видиш, все още е леко влажен, тъй че ще позъпи. Да. Но всъщност тази хубави сме ти подготвили кон специално за теб и бъдещата ти тренировка. Супер, нямам търпение. Насам ли сме? Да. Айде. Ух, ма това много рязко някой път озвучават положението конете. Какво сега? Това е състезателен кон, така ли? Не, коня, който сме ти подготвили е учебен кон. Учебен. Това е Калояна, тя е твоят инструктор днес. Здрасти, драго ми. Тренировка. Айде, добре. И това е кончето, казва се Бела. Бела? Да. Има логика? Да. И така, всъщност, сега първо ще ти предстои така една кратка тренировка за начало. И след това съм ти подготвила едно предизвикателство. Няма да ти кажа какво е предизвикателството, но ще ти кажа какъв е залога. А именно, в случай, че не се справиш с задачата, ще трябва да почистиш боксът на един кон. Боксът? Кое е боксът? Да кажем, че ще трябва да почистиш санитарните условия на едно от кончетата. Разбирам. Това залогът не мисля, че е малък. Дали ще успея да изпълня предизвикателството, гледайте в четвъртък 18.30 по Котхелт ТВ, активно без граници. Гледайте целите епизоди в kothelt.bg.